приятели и добре дошли в новото ни видео. Ние сме в Слънчева София, която обаче няма да е задълго слънчева, като гледаме прогнозата за времето, обаче ни предстоят супер интересни дни и се радваме, че ще ги споделим заедно. Да, това е видео тук. Да. Да започваме. Айде. Айде, да. Днес какъв фризьор си имам. Еха. Кажи благодаря. Благодаря и аз ще... Айде с нас. Тук положението ще е страшно днес. Ние сме в ефира Рео, Фео и Део. Жени с мъже. Истината е, знаете ли каква е? Беше уникално. Изкарахме страхотно. Ще повторим отново. Там, че на морето. Абе, аз съм готова да остана още една седмица. Обичаме ви, приятели. Продължаваме. Приятели, ние сега се насочваме към салон Муар, за да може тези двамата да се пострижат. Голямото приключение е със ето този тук, защото той е много сложен в постригването и до голяма степен идваме до София с него, за да може да се пострижа. Бе, човека ходи на фризьор в София, от Бургас в София. Това е просто топ газария. Той иска на лукса и това е. И само на Кака Маги дава да го постригва и не плаче. При всички други фризьори плаче. Така ли се, Витя? Да. Кака Маги готина ли е? Да. Ти харесваш ли я? Да. Айде да ходим при Кака Маги. Айде към Кака Маги. Ето тези постоянно грискат двамата нещо. Да. Обичам да ям чипсове на Ливити. Приятели, преди да продължим с видеото, искаме да благодарим на нашите приятели и партньори от Ливити, благодарение на които достига това видео до вас. И между другото, да ви споделим, че това наистина е най-вкусният оризов чипс на пазара, който ако още не сте пробвали, наистина го направете. Феноменален е. Ние от известно време буквално едем само тях. Виторио не спира да ги хрупа. Всяка сутрин става и почва... Чипс, Тати, мамо! Но поне са доста по-подходящи при здравословен начин на живот от другите чипсове, така че предпочитаме да си хапваме от тях. Абсолютно, те са попнати, без консерванти, без палмова мазнина се правят. Въобще наистина топ изпълнение. Жалко, че не можем да ви дадем да си хапнете. Дай. Това не е просто реклама, те наистина са много вкусни. Изпратиха ли едно кашонче, защото както знаете и виждате е реклама, обаче преди да почнем снимките, почти свършиха чипсовете. И понеже ние само ви обясняваме колко е вкусно и колко е прекрасно и колко е вкусен този чипс, забравихме да ви кажем най-важното, че всъщност тече giveaway в нашите профили, заедно с Ливити България в Instagram. Може да влезете и да играете за... смарт часовник, свичър на Ливити и най-хубавото, цял кашон с оризов чипс Ливити. Наистина ли? Да, даже аз ще играя. Мога ли аз? Можете ли? Мале човек, цял кашон. Ако спечелиш, малко може би ще си помисля, че не е както трябва. Че нещо сме послугали. Добре, ще на някоя приятелка да участва. Добре. Отивайте и вие играете, приятели, защото времето е тик-така. А победителя е само един. Ало! Влизай да играеш в Инстаграм! Влизай! Че още ли снимаш? Да? Що? Не забравя да спра, защото почнем да ядем. Повядай. Искаш ли да ти подарим един подарък, една подстрижка за ден? Да. Айде! Някой намаза прическа. Рязко стана бебешки салон за постригване. Маги, имаш ли да казваш нещо по въпроса? Ами да, това е бъдещият терген и това са малко тергенки. Голямо мишленце ли? Голямо мишленце, я да видя. Кой това приключи? Обработване преди постригване. Гледайте, майка и син. И двамата седнали, обаче има една тайна. И двамата гледат детско. Мале, днес какъв фризьор си имал. Еха! Браво! Топ фризьор. Добре. Така. Страхотни помощники. Също така, гледайки тези майстори тук и ремонта, който правите, си мисля за нашия ремонт бебче октомври месец. Защото ако не знаете, жена ми си мисли, че може да направим ремонт в целия ни апартамент за 3 месеца. Вече казах 4. 4 казала. Добре. 3 стаи с баня и 2 тераси. След този влог, нито един майстор няма да се нави да направи този ремонт. Поисках да я се плащам. Добре, да видиш, че има пари, огажда се жената. Харесваш ли се? Харесва ли ти косата, пита? Цунка я. Кажи благодаря. Благодаря и аз, че беше много добър. Да. Ако се свариш. Айде! Айде, мерси, Магия. Как сте, бе? Ти къде си? В студио?
За пръв път. Какво се прави тук? Музика! Да. Прави ли се музика? Как бе, Витата ще го прави майстор. По-добър от мама. Витата почва да пише песни за мамо. Да. Еха. Това е Junior Beatmaker. Има си нужда. Приятели, пренесохме се за малко при падрето, обаче оставяме Кристо да си правят тук музичка, да музицират, да правят хубави неща. Нали, Витя? А ние Отиваш да спиш. да ходим да едем, да спим. Пим. Айде, пожелаваме ви приятна работа. Айде, да си върши. Чао, айде. Изчял сам да се извика такси да пътува до центъра сам. Така ли? Да. Сам в таксито? Да. Ти можеш ли сам? Да. Имаш ли пари да го платиш? Да. Къде са ти парите? Науки. Дай за. Какво да ти дам пари? Да. Пари за такси. Приятели, сега отиваме на бал на регионалиста. Алумни бал към моята катедра, където съм докторант. А сам? Да, Витория, ти сам ще ходиш без нас. Абсолютно автономно. Сам. Ти сам, да. Ние с мама отиваме с колата, а ти с такси. Сам. Айде, отивай. Извикай си такси. Да, айде. Ти даже вратата не можеш да си отвориш. Вратата не можеш да отвориш сам, обаче сам иска човека. Тръгвай! Човека чака такси, бебче. Айде! Няма таксита! Браво на човека, сам се съблича. Ние вече се прибрахме, Кристо отиде на участие. Така че време е да се къпем и да спим, нали, Витя? Гледаме, да. Абсолютно самостоятелен си. Голям човек. Айде, чао. Айде, чао, кажи. Чао! Дай целувка. Айде. Айде. Приятели, телепортирахме се в Бургас и Витя, я кажи сега ти къде отиваш. Баба Ники. Не баба Ники, баба Лина. Баба Нина. И дядо? И дядо Паса. Точно така. Защото мама и тати отиват на участие и след това ще ходим на много яка вила с страхотни хора от един за друг, от нашия сезон, от предния сезон. Въобще предстоят много хубав уикенд. Абсолютно. Айде, газ! Дас. Това е подарък. Разкажи. Това е маймуна. Да? Это маймуна? Чао! Чао! Да, всегда слушай. Welcome to the paradise! Ние вече пристигнахме в малка черковна, малка църковна. Гледайте какво е приятно. Всичко е с къщички. Я да видим какво правят бебетата. Какво правят бебетата? Здравей! Я да видим другите бебета сега. Здравей, Дея! Оли как нани! И сега единствения мъж в компанията. Подсади, бе. Жени срещу мъже. И Поли. И Гери. Просто рани всичко. Добро утро, приятели! Ние сме в една къщика с Тимана и Ицо. Обаче и тя още не мят. Ние сме в къщичка номер 3. Красота. Но, както си мислих, няма никой отвънка. Което означава, че всички още спят. Приятели, няма да повярвате кой е първият човек, който идва при мен. Направо съм в шок. Гледам, да. Моля. Каква е дамата? Разкажи, моля. Моля, преди къде?
Че трябва да ходя сега да търся пинче. Стой! Стой, ти казах. Моля, не слапите тук по тапецерията. Моли, можеш ли да се успокоиш малко? Или те оставям? Искам да не мърдаш. Тя така, какво да не мърда, тя така си гледа. Кучешка работа. Добре ли? Много е хубаво. Ако си мислите, че се шегуваме, че отиваме да търсим интернет тук в поляната. Инфлуенсърска работа. Стана ли? Почти, не мърдам. Качвам се, още малко остане. Качи ли си? Да! Браво! Здравейте, дами и господа. Ох, майко! Истината е, знаете ли каква е? Таратора ми обърка нещата и днеска малко ме боли главата, ама. И очакваме следващата сбирка с нови сили. Там, че на морето. Страхотен уикенд, ще повторим отново. Беше уникално. Изкарахме страхотно. Беше супер. Нали, Ники? Ето, да, Лелю. Абе, аз съм готова да остана на община си. Много благодаря на сезон 4, че така топло приеха сезон 3. Сега като спрем да снимаме, се заемаме да пращаме капара за другите вилите и че идваме. Еми хора, наистина беше много готино и много хубаво стана, така че се събрахме всички заедно. Мястото е много приятно, събират се страшно много хора. Има колко 9 вили и още една голяма вила, където могат да спят още 16 човека. Като цяло наистина е много голямо. Това, което пропуснахме да кажем, всъщност много интересно, че нямахме обхвати интернет, което до голяма степен беше много готино, защото пък успяхме наистина да се видим и да се говорим. Даже мисля на следващата сбирка, направо като дойдат, събираме им телефоните и оставям само влог камерата, така че нямаме търпение. Аз като един прекрасен организатор, сега започвам да организирам следващата локация и да търся места. Така че може да пишете отдолу в коментари яки вили, в които може да се съберем толкова много хора към над 30 човека сме. Така че пишете долу в коментари, ако знаете някакви готини местенца по морето. Айде сега продължаваме към Велико Търново, където отиваме да обядваме заедно с по-голямата част от групата. Let's go! И така, приятели, нашият уикенд наистина беше много як, много забавно се изкарахме. Да, с всички наши приятели от един за друг. Те вече почнах да го организирате наистина следващата вила. Да, много ясно. Ако намерим нещо свободно. Може да пишете, ако знаете някакви големи вили, които да съберат толкова много хора, защото се оказа, че е много трудно да намерим. И така, много ви благодарим, че отново гледахте нашето видео. Обещахме ви да качваме по-често и този прекрасен мъж се грижи за това. Спазихме си обещанието и продължаваме в същия дух. А тук сега малко ще ви оставим кадри на рождения ден на нашия син, който стана на 3. Милото ни момче вече е много голямо. Да, оставяме ви малко кадри и с това завършваме нашия влог. Айде! Обичам ви, приятели! И молим ви да не забравяйте да ударите камбанката, да харесате видеото, да напишете коментар, да ни последвате в Instagram и... И това е! Това е! Обичам ви! Благодарим ви много! Лека нощ! Лека! Ой.